исторически парк във филм на БНТ. Как да се съхраняват археологическите паметници? Трябва ли останките от крепости, храмове, градове да се консервират на място, за да влияят на зрителя с автентичността си? Или да се реконструират и да блеснат с цялата си минала красота? С какви материали се прави реконструкцията? Имат ли те общо с историческото време на истинския градеж е друга тема. На 30 км от Варна едни хора се решили да тръгнат по трети път, да покажат реконструкции, близки до действителността, но на място без археологическа стойност. Що е то? История или бутафория? Или има как нещата да се съвместят? Входът към тематичния парк или, както самите организатори го наричат, исторически атракцион с познавателна и развлекателна цел, е масивна каменна сграда с облик на крепост от Второто българско царство. Всъщност това е зала за изложби и презентации и там в деня на откриването човек можеше да се изгуби сред репликите на тракийски съкровища, фигурите на владетели и много картини с тематика от българската история. Над тях са работили хора с различни професии. Първо има човек, който предварително прави скицата, след това има възстановчик, с който се разговаря за всеки детайл. Да, нали, това е някаква художествена интерпретация на нещо направено във времето. Се опитваме максимално близо да се доближим до това как се изглеждали хората от тези епохи. Въоръжение, оръжие, дрехи, бутуши, всичко. До голяма степен са възстановени оръжия, които за мен като художник е много лесно да погледна една сабе, паваш, брадва, щит и да го интерпретирам в картината след това. Така че спечелихме с професионализма си, с българщината си и са истински хора, да не ми е трудно да ги последвам. Готов съм от половин дума да направя каквото трябва. Защото, не знам, чухте го и Велин. Той не говори само с ума си, той говори от сърцето си. Такъв човек лесно може да го възприемеш и възприемаш го на друго ниво. Не го възприемаш, ама сега тук това бизнес ли е? Сега това бутафория ли е? С тези всички глупости, които се чуха в нет. Така че, виждате, всичко е направено до най-малката подробност. Камъка, възстановен мрамор, метал. Повечето посетители харесват идеята на едно място да се представи културно-историческото наследство по българските земи. На ваш приятел и познат ли разказвате? Да, на мой приятел, който е дошъл от Чехия специално за откриването на историческия парк. Právě tady tahle ta část mě upoutala úplně nejvíc. Най-много, оправду, наистина ме завладя точно тази част, която е в залата тук. Определено аз самата искам да доведа чешки туристи. Работя по въпроса. И това е обект, от който България има наистина невероятна нужда и възниква в размер, в който наистина удовлетворява изключително много належащи нужди на България. Не само от туристи, но и като въздействие върху самосъзнанието на българите. Не само като исторически проект, смятам, че той би могъл да помогне за възраждането тук на района, да създаде някакви работни места, да популяризира България в света. Има смисъл. Автентичността е впечатляваща. Тук като влизаме още самия мост, който е направен с автентични материали, по-автентичен, там с глобки. Просто... Да, е някакъв атракцион, бутафорен. Доста естествено, доста истинско.
Тук няма да видите гипсокартон или други съвременни материали. Дяволът е в детайлите и затова всичко трябва да е като в епохата, от която идва. Когато говорихме с историците, с тези, които са наши консултанти, професор Маргарита Ваклинова, професор Хит Ковачев, професор Иван Маразов и много други, които са част от тяхния екип, те държат на това истинските разкопки да не се надстрояват, а само да се разкопават и консервират. Защото всяко едно настрояване е виждането за миналото на днешните поколения. Нашия парк е исторически обект, защото това, което ще видят бъдещите поколения, е нашето виждане за миналото днес. Организаторите казват, че това ще е най-големият исторически атракцион в света. Най-вече защото обхваща огромен времеви диапазон, включително ерата на най-старото обработено злато в света, част от прочутата култура Варна. Тази сграда зад нас е от това време, от регион, който е близък до Черноморието и начинът, по който сме направили, всъщност това не е точно наколно жилище. Това е жилище, което се е дигнато на ниски гради, което имаме археологически данни, че сигурно са го използвали в по-влажни региони да са предпазят от влагата. Или когато са разполагали непосредствена близост до водоизточник от Варненския некропол, жилища на хората, които са ни го оставили, те първо предстои едно голямо на размер. Построени са, както виждате, от дървета, измазани с глина, умесени с слама, покривите са сламени. Общо зато това е характерно. Сега има един тип, който не е изграден. Това са полуземлянките. Ще направим такава втория етап на работата. Там ще бъде още по-добре, тъй като през зимата е много топло, през лятото е много хладно. Всяко жилище се различава от другите, обаче не е измислица и не стъпва на фалшификати и нарочно да сме преправили данните, за да изглежда различно, а всъщност е направен по такъв начин подбора, за да покаже разнообразието на културата на тези хора от нашите земи, тъй като началото на неолита до края на халколита това са с леки изключения, едни и същи хора, една и съща култура, която се развива. Но има разлики в различните региони и това се опитваме да покажем с образователна цел на хората и да видят всъщност какво културно богатство имаме по нашите земи. Разходката в миналото продължава. Зад нас виждате част от експозицията, която е посветена на тракийския бит и култура в комплекса и по-конкретно един дворец. Имаме тракийски дворец, който е пресъздаден по мотиви от находки на различни реални археологически обекти, като основният акцент е поставен върху двореца на Сев III от отдавна изчезналия град Севтополис. Днес градът се намира на дъното на язовир Копринка под около 40 метра вода. Градът е чудесно изследван, перфектно документиран, всички ценни експонати са проучени, намират се в различни археологически и исторически музеи на други места. Базирайки се на това знание, което е натрупано през годините, ние сме се опитали да направим една реконструкция на тракийски дворец с екстериор и интериор, включително част от някои занимания, дейности, атракции, които са достъпни за масовия посетител. Или с други думи, целта е да използваме знанието, което е акумулирано в главите на учените и да го направим достъпно за масовия посетител. За съжаление не може да го изградиме по оригиналния начин, по който са го правили нашите предци, понеже си имаме вече закони различни от техните и за да бъде въведен в експлоатация един такъв голям обект, трябва да отговаря на норми и изисквания. Така че спазваме си нормите, изискванията и закона и гледаме да го изимитираме възможно най-точно, за да се доближиме по така най-автентичния и така оригинален начин до истината. Чак от Лом пристигнах. Специално 3 месеца чакаме с вълнение и с трепет. Специално водиме 35 човека. Кажете впечатленията ви до тук. Впечатлението, че започнато е, чудесно е, има още много работа. Мислите ли, че това място ще се превърне в много привлекателно за български и чужди туристи?
Убедена съм, че ще бъде една от най-хубавите атракции. Най-важно е чувството, това да знаем принадлежността си, нацията си, дълбочината на това, което сме. И това е много голям повод за гордост. Виждаме доста реплики на места, където сме ходили и сме виждали, обясняваме на децата. Определено ще е интересно, защото е събрано на едно място. Може да се каже, че съм бил и аз скептичен като някои хора. Обаче това, което е направено до сега, ме впечатли много. Много съм доволен от всичко направено до сега. Надявам се да продължат, да им стиганат силите на инвеститори и на изпълнителния директор най-вече. Днес се запознах най-случайно с него. Направи ми много хубаво впечатление. Изказването ми, откриването на парка, всичко ми хареса. Впечатли ми първо мащабите, разбира се, на второто организация, толкова много хора, второто качеството на всичко това, което виждаме в момента, просто е уникално според мен и наистина заслужава се човек да дойде и да го види на място тук. Наистина е много впечатляващо. Вие бихте ли препоръчали на ваши приятели и познати да посетят това място? Да, точно това ще правя и с удоволствие ще препоръчвам да дойдат да видят това уникално място. Историческият парк край Варна членува в глобалната мрежа за археологически музей на открито и експериментална археология ЕКСАРК. Затова е задължително да се търси баланс между реалните археологически обекти и тяхната реконструкция. Това, което видяхме до сега, са неолитното и халколитното селище, които са направени много добре и ще са много полезни за образованието на малките посетители. Ползата от археологическите музеи на открито в света е много голяма, защото това е лесен и разбираем начин младата публика да научи за миналото. Ако заведете децата в класически музей и им покажете оригинални артефакти, а после ги доведете на място като това, да видят и да пипнат, те 100% ще разберат смисъла на показаното. До сега в изграждането на историческия парк са вложени около 50 милиона лева от български инвеститори, без субсидии от държавата и европейски програми. Идеята е българите да се почувстват горди от своята история, а туристите да открият още един начин да се запознаят с България. Да използваме това, което са творили нашите деди, а именно, че те са ни оставили велика култура, която ние да използваме, за да има външни приходи в България, понеже в момента всяка една страна се нуждае от свежи капитали, свеж приход и туризма е една такава, как да кажа, врата, която България може да използва, за да подобрим качеството на живот на всички българи. Подготовката на проекта е продължила 9 години, през които са правени маркетингови проучвания. Взех такива хора, които са от най-добрите туристи, обичат да обикалят. Разходих ги, видях какво харесват по света и тук сме направили сборното място, където един турист ще може да изживее на максимално всичко, което търси от културния туризъм. Говорим от културния туризъм. Винаги първо ние трябва да изработим продукта и тогава те ще дойдат, защото всеки един човек така е свикнал да отиде и да види там, където някой е направил, някой, който го е поканил. По начина, по който ги каним, такива и туристи ще идват. На откриването бяха гости от Волжка България в днешен Татарстан. Добър ден. Дойдохме от Татарстан, град Казан. Исторически така се е случило, че сме братски народи, Волжка България и съвременна България, обединявани в многовековната история. Тук сме да представим нашата прекрасна традиция. И е чудесно, че Татарстан и България се сближават и си спомнят общото минало. Представям тук концептуална татарска анимация, която помага на децата от най-ранно детство да се вдъхновят от културата и да развиват различни умения. Много благодаря за поканата на организаторите. Много мащабен и интересен проект. А ние показваме своите национални ястия. Българските майстори вече усвояват рецепти от старата Волжка България и могат да ви предложат вкусни пирошки, направени изцяло ръчно. Всички приготвени тук ястия отговарят на изискванията за автентичност. Менюто, което представяме на нашите гости в исторически парк, е съставено изцяло от автентични рецепти. За база ни служат както артефакти, които археолозите са намерили, така и старинни книги, в които се включват кулинарни рецепти, като една от тези книги е книгата на Славейков, която оказва се, че е първата готварска книга.
Работили сме в сътрудничество с Етнографския музей във Варна. Оттам също черпим материал и за това с какво са се хранили хората и по нашите територии, тук в близост до град Варна. Като